Здравей, Илана. Привет. Знаеш какво сме ти подготвили днес? Нямам търпение да разбера. Така, ще ти дадем 2 минути да разгадаеш кое какво е. Острилка ли е това? Уоу! Това е много силно. Какво ти береш това? Не знам, това е някаква подправка със сигурност. Ама подправка във формата на молив. Такова нещо трябва да е. Аз не съм виждала такова. Ай! Това са много силни неща. Със сигурност не е да го ядеш така. Това мирише на... има някакъв кисел привкус. Нещо кисело има в това. А те рисуват ли? Не. Да ми ги хабя. Нямам идея какво е това. Ти знаеш ли кое какво е? Това... на езика ми е това, тая подправка. Кимчи. Не, какво е, не знам. Къри! Къри! На езика ми беше. Това щях да го позная. Точка за мен щеше да е това. Айде. Това не мога. Това мирише много такова... Я пробвай тая острилка. И така... колко... Това е гениално. И всъщност взимаш люспичките и ги слагаш в яденето, така ли? Да, ама какво ядене ги слагаш? Добър. Дай да разгледаме първо какво е това. Гъби. Нали? Гъби? Да. Гъби. Гъби си остриш гъби. Ако нямаш гъби, остриш гъби. Гъби. И на ризотото. Жестоко. Ти не обичаш къри ли? Ела ти на остра. Дай. Гъбите? Много е готино. Това ще е единственото, което ще опитам. Да призвик сега да бъде по-смела. Те ще ми мине с този номер. Бъди по-смела. Това също ми напомня познато нещо. Много е странно това. Има леко кисел вкус. Това е юзото. Придава баланс на ястието на основата на цитруси. Да, усетих. Комбинации. Най-подходящо е за японска кухня. Японска кухня. Но може да бъде влагано и в десерти. Сериозно? Да, тъй като е киселинно и може да балансира сладостта. Може би всеки трябва да има юзо вкъщи. Ето това много е такова, много тежка миризма е това. Много е кисело. В началото не... Люто е! Люто е, ще те убия! Някой може ли вода да ми дадете, моля ви се? Олеле. Айде да го кажем, че е пикантно. Не е люто. Изплаших се да не продължи това усещане за люто. Това си минахме ги. Не сме. Всичките ги опитахме. Гъбите, карито. Това не сме. Карито не сме. Карито. Ето, да. Да, пробваш така. Да, по-още едно да си.